Бихте ли казали няколко думи за ботаническата градина тук в Белчик? Нищо не мога да я кажа, освен да се обадя на ботаника, той да дойде да каже нещо. Еми, ако може да каже. Стига да е тук, защото дойде шефа, може да се замени на другата градина във Варна. Here. Wow. Oh my God.